Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Миро66. Днес ще ви представя фокуса Мистериозната десятка. Това е историята е, че в едно малко градче случило убийство и убиецата е една от тези карти. Примерно е тази. Това убиец, само на вас ще ви я покажа, аз няма да поглеждам. И ето, сега слагаме убиеца най-отгоре и цепим тестето. И сега си измисляме примерно къде да сложим полицаите. И си избираме примерно ето тук. И ето, сега слагаме един от полицаи. Тук, тук, тук и тук. И ето събираме картите. Ето ви 4 полицая. 2, 3 и четвъртият е тук. Ето го. Малко по-надолу. И слагаме и другото тесте. Останалите карти. И те заподозряли 3, които са четворката пика, осмицата с пътия и петицата пика. Така, те го оставили на двамата старши, които са попът с пътия и попът купа. И накрая те установили, че престъпникът е осмицата с пътия. Ето. Надявам се това да е била вашата карта. Сега към инструкциите. Преди да направите фокуса, трябва да знаете коя е най-долната, защото ето избираме си една карта, примерно тази. Слагаме я. Опа, да, извинете, трябва да извадим 4 попа. Съм го извадил по грешка. Единия, втория. И другия. Така, ето, изваждаме 4 попа, 4 полицая. Ето. Трябва да помните долната карта, защото ето, избираме си примерно най-горната, защото сега друго не ни трябва. И когато цепите, тя става тук и за това цепите и ето, осмицата с пътия. И сега избирате, казвате, ще изберем някъде. И търсите сега осмицата с пътия. Ето я, намерихме я. И сега слагате, вече знаете, че неговата карта е следващата, затова е 9-ката пика. И сега слагате зад последната карта, така зад вашата, пред вашата и на следващата. Събирате картите и важдате по-нагоре 4 полицая. Ето, тук. И сега, те първо, като направите както ги натиснете, те заподозряват 3. Сото пика, 9-ката пика и осмицата с пътия. Винаги, за да се получи фокуса, трябва вашата карта на убиецът да е по средата, като отворят 3. Ето, сега те го оставили на двамата старши, пиката и с пътията. Те установили, че това е, ето, тук малко, това е 9-ката пика и това е фокусът. Ако ви е харесало, може да дигнете палче. Ако не, каквото вие си решате и също така, ако ви е много харесало, се абонирате също така за моята страница. Много ви благодаря и довиждане!